Непознатата красота на Шумен ще се опита да запечата в снимки 19-годишният любител фотограф Калоян Живков. Примерно старата турска чешма в квартал Боян Българанов, смятам, че тя е уникален паметник, който е доста характерен за нашата североизточна България и бих искал да я покажа, че я имам и да я съхраним. Калоян е най-младият участник в четвъртия национален фотопленер Шумен познат и непознат. Той е един от шестимата фотографи, които със снимките си ще покажат, че фотографията не е само изкуство, а и усещане за мига. Темите, на които ще бъдат подчинени творбите им, са паметник създатели на българската държава по повод неговата 40-годишнина, характерната градска архитектура на града и природните забележителности в района. Шумен е доста уникален град, защото е комбинация от различни стилове и ние самите сме свикнали с града, тук си живеем, но мои приятели и то фотографи и то от красиви места за нас в България, като ни дойдат на гости и много са възхитени именно от нашия град, точно защото е комбинация от различни епохи, от различни стилове. Участниците в пленера ще разполагат с времето до 9 юли, за да разкрият във фото си красотата на Шумен. Човек, който не е от Шумен, види тая фотография и си каже: аз имам желание да бъда в този град, да го видя, да го разгледам. Най-добрите фотографии от пленера ще бъдат показани в изложба.